Всичко във Вселената е свързано. Как музикалните произведения комуникират едно с друго на символичен език и как откриваме тези архетипи помежду им. Сега ще ви покажа в пример, който наскоро открих с песен на Майли Сайрас от март 2024 година и песен на Марвин Гей от 1982 година, именно Sexual Healing и Доктор. Тези две песни сякаш са диалог между двама лирически герои, които са от единия край на дадена ситуация и от другия край на дадена ситуация. Т.е. получава се нещо като диалог между двете песни. Архетипно това се вижда по много интересен начин в картите на произведенията, като за карти на произведенията взимам деня на издаване на всяка от песните. Смятам, че това е представителния момент за музикална творба, деня, в който официално излиза пред света и го взимаме този момент като един вид момента на раждането на тази музикална творба. Юпитер в картата на Доктор, на Майли Сайрас, е в точна позиция на Юпитера в Sexual Healing. Виждаме, че и луната на Доктор е отново върху Юпитера на другото музикално произведение, като луните са в Тригон. Марс в двете карти, в случая на Майли Сайрас, Марс е в съвпад с Венера, тук в трети дом, като са секстил с ето тук с Марс и Нептун в картата на Марвин Гей, което всъщност Нептун е високото проявление на Венера, така че архетипно имаме отново повторение.